някой от си крив и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Добре, нека започвам по по-различен начин, аз съм на 9 часа, но... Добре. Същия мап е SpaceTube. Та това е моят мута сервер, бекеш сервера. Както виждате, това са мапове с къстъм обекти. Те по принцип са за мутите в Talto Race, но аз ги конвертирах за най-новото мутите в Talto, така че да могат всички да ги играят. Не съм правил аз самите обекти така нататък, аз просто ги взех, защото те са като скрипт, така да се каже, на старото мултите в Talto, и ги копирах координатите им, поставих ги на новото мултите в Talto, сложих скриптовете им, спаунпоинтове, сложих чекпоинтове и готово. А иначе оригиналния човек, който би създал този мап, е Джон Лайн. Само казвам. Да. Та това е от Trackmania мап. Сега... Не знам, аз съм първи. Да, първи съм, добре. Още слизаме надолу, още. Добре. Е, сега това тук е уникален джъмп, просто много ме радва. Окей. Вероятно ще има IP в описанието. Както казах, сервер ще го спирам на 3 или 4, на 3 вечерта вероятно ще го спирам сервера. За съжаление, защото просто не мога да го хоствам повече. Ако някой от вас иска да хоства, съжалявам, не може да хоства шпич, обаче има много важни мапове, които не бих ги дал на никой. Защото едва ли някой хостър ще се навие така просто да хоства. Някой ще напише в коментарите, аз съм на вид да хоствам, ще хоствам със сигурност. И ще хостне 10 дена, се откаже и маповете ми ще останат в него. Няма значение, малко съм болен. Затова не ходя на училище тази седмица. Много ме боли гърлото. И затова се опитам малко да пея, да раздвижвам. О, победих, но има хора, които са преди мен финиширали. Добре. Ще чакаме тук да финишират тия пичове. Да сложиш някой, конвертирах някой малко по ето ги. Този лично аз съм го правил, не съм копирал обекти. Тоест той е базиран на този, само че аз съм си ги наместил обектите, така по мой си вкус. Сега ще изиграем всичките, надявам се. Така някой си ги ще ги изиграем. Rainbow и Inferno са нямаме, само тия двата ще играем, последните и Boardwalk. Mario Kart-а не мисля, че е нужно да играем, вие го видяхте, мисля, че в началото на клипа. Вижте колко много други мапове имаме. What the fuck, окей. Redo. No. Мъгна се, сега вече окей. Да, окей. Понякога има бъг в тия мапове, така че трябва да се изигра още веднъж. Охо, изстреляме като... Опа, за световно! Добре. Айде. Между другото добавих рейс мапове, такива състезания, за да може по-лесно да се печелят пари, защото ако финиширате първи тук, печелите 5000, това си доста пари в сервера. И може си ги изхарчите за репер, за нитро, за какво си поискате там. Да.
И вече като цъкнах тъп, виждате кой е админ и модератор, защото да не ви лъжи някой, че бил модератор или админ. Каже само ако някой седи там отдолу при бъгът са и модератор и виждате, че е модератор или админ. Значи той сега от Бейкър, че всички са модератори и супер модератори. Единственият допълнителен човек, който не е от Бейкич, да, те са двама. Единствените допълнителни хора, които не са от Бейкич, си са модератори. Това са Покемастър и Блаквейв. И тях съм ги направил, защото Покемастър от преди много време е модератор в нашия сервер, още преди когато си работеше. И му имам доверие. И пък Блаквейв, защото той преди беше от Бейкич, са играе доста мъта и доста често влиза в сервера. И затова да следи за някакви простаци в сервера. Тия мапове с къстъм обектите между са много готини. И ми се ги пусна, ако искате си ги изтеглите. Но то не съм ги правил аз, да ще ги пременувам, в смисъл да се знае, че си истинския създател, той Джон Лайн, някой да не каже, че съм ги крадял от него. На мен за какво ми е да крада маповете, то се знае, че той ги е правил. О, поставих рекорд май. 48.90. Не ми го е зачел нещо май. Нищо. Е, ще изиграем като за последно нещо. Какво ще изиграем? Не знам какво ще изиграем е въпрос. Айде това ще изиграем, айде. Ето аз съм ги намествал обектите на единичката Boardwalk. Не съм ги намествал аз. Това мап се тегли доста бързо, както и Rainbow Inferno са. Той е Super Mario пак мап. Тук имаше едно джъмче обаче. Има един бък на този мап, който трябва да фиксна, защото има някои излишни обекти, както виждате във въздуха примерно. Ето ги, които пречат, сега ще видите за какво става въпрос. Ще го фикс на този мап. Е, вижте на там. И сега мисля да импортна Акина мапа, ако го знаят, вероятно тия дето дритърчета от вас го знаят Акина мапа. И да направя мап на него такъв състезание, ще бъде много готино според мен. Ето принцип не трябва да го има. Аз ще го мана спокойно. О, много ме зареви тази песен на Beatles, бе. Бати годия фен съм на Beatles. Акоите два се мразят Beatles или не се кефат, значи са някакви дришовци. Само казвам. Ще финиширам втори горе. Опа! Не мога да се скача чак от тук. Не знам, че съм го служил. Окей. Аз си 100 кавата. Оня пич има малко повече от мен. Хвала всичко от мен. Надявам се да ви харесва. Свилете в сервера, ако аз искате. Пито ще в описанието вероятно. И ще бъде само до трети вечерта. И това е, надявам се ви хареса сервера. Може някой път, друг път пак да го пусна, примерно лятото, началото на лятото някъде. Ще го измислим някъде. Края на училище, може да. И като пак съм болен. Хубаво, аре чао.